Хора, аз съм рапър Джиджи, тук съм с моят приятел. Представи се, бе, пичага. Кой си ти? О, се тая. Чатим си по скайп, затова съм с слушалки и днес ще ви покажа как се забавям здравата с Google преводач. Да започваме. Така. Тук аз му казах Hello Google, много си глупав, а той ми излиза Гоблен. Ама се тая, това е друг въпрос. Ало, даде ли парите на Марийка за пазара? Моля те, кажи ми, защото е много успешно. Ало, дава ли парите на Марийка за пазара? Те кажи ми, защото е много успешно. Добре, не знам това дали е български или развален руски, но нека да продължим. Така, ето го тук, моят приятел Митко. Изпращате му покани и сега ще ви покажа скайпа му. Тормозете го, правете каквото искате с него. Вече си говорим 42 минути. Опа, тук няма гледате, имам чатове с гаджето. Няма да се притеснявате. Така, приятели, искам да ви попитам дали имате кинти, за да се отплатите. Уважаеми зрители, представям ви Сергио. Добре, сами виждате, а нека да видим и преводът. Да, невероятен превод просто. Нямам думи от теб, Google преводач, ти си моя идол. Хайде малко да порапираме с теб, искаш ли? Просто нямам думи от А група, ти си моя идол, искаш ли? Може ли, бе? Така, Google, ти си моя идол. Ей, трол скапан. Чакай са, обръщаме. Smoke weed every day. Ей, чака. Smoke weed every day. Ма ти написа нещо правилно, бе, братле. Радваш ли се? Дим, погледни, бе, погледни. Smoke weed every day. Точно, аз сега това показах. How are you? How old are you? I'm fine, thanks. I'm okay, but you? No, okay. Нема ти се меса живота, аре. Да видим сега, Smoke with everyday, how are you? Така. Smoke плеверите ежедневно, как си, колко години не би да съм добре, нещата, че съм добре, окей, лимона са. Защо, бе, приятелче? Много съжалявам, че не можете да чуете гласете на моето приятелче Митко, но това е живота. Не знам. Изпратих ти го. Ама га, верно, не натиснах ентар. Сега така. Без хейтове, но аз обиквам сектор Б. Само малко фейсчето ми. Не, също това е лична информация, не гледайте. Добре, да продължим да се базикам с Google преводач. Сега ще бъда немски на български. Холандика патака лъката така. holandturbegole.com holandturbegole.com. Добре, не мога да ви кажа дали е верно, защото не говоря немски, за жалост, но какво се прави сега? Това е живота. Така, продължаваме с правил английски, защото поне владея малко английски, малко повече от, нали. Smoke weed every day за трети път. Сега ще му го кажем и ще видим дали ще му напиша. Smoke weed every day. Добре, написа ми Original Smoke weed every day. Оригиналната дим плевелите ежедневно. Ние те обичаме Google преводач.
Така, искам само да помоля, като за край на видеото, никога не използвайте Google преводач. Сами виждате резултата от него. И второто, абонирайте се за мен, ако ви харесва клипа, палец нагоре. Ако искате да качам още много клипове, коментирайте. И това беше от мен за днес. Bye, people!